Това не е чашка, това е смолата от чашката, която сме бъгнали. Сега ще ви кажа как да избегнете трите най-често правени грешки при работата с епоксидна смола, за да избегнете ето такъв тип похабяване на материал. Грешка номер 1. Ако сложите прекалено много смола, проектът никога няма да се втвърди. А ако сложите прекалено много втвърдител, смолата в чашката става монолит. Всяка смола идва с точно определено съотношение на смесване на компонент А смола и компонент Б втвърдител. И ако това съотношение на смесване не се спази, още в тази първа стъпка ние вече обричаме нашият проект на провал. Понякога пише, че няма значение дали измервате това съотношение с електронна везна или по обем, просто смесваме на око. Не, това е голяма грешка и води до загуба на материал. Важно е да ползвате хубава кухненска везна с точност до грамовете. Смолата не се мери в милилитри, а в грамове. Грешка номер 2. Прекалено бързото разбъркване води до поява на прекалено много мехурчета, което така нареченото разпенване на смолата е крайно нежелателно, особено при по-гъстите видове смола, тъй като връщане назад там няма. Бъркайте бавно смолата, периодично обирайте изключително добре от стените на съда и с изтеглящи движения от дъното на съда. Грешка номер 3. Грешен вид смола за вашият проект. Ако не знаете, не сте запознати с различните видове смола, това се случва доста често. Тънкослойна смола, предназначена до слой до 1 см, е ползвана при дебелина на слоя 3 см, при което се получава ето това завиране и получаване на въздушни балони и шупли, както вътре, така и по повърхността, ефект на завиране. Това също е непоправимо и необратимо. Ако искате да научите още много за работата с епоксидна смола, последвайте ме.